Амелия Павлова, стилист на телевизия България ОНЕР. В навечерието на коледните и новогодишните празници сме и много фирми организират празнична вечеря за своите служители. Бих искала да ви дам няколко съвета за дрес-кода за така наречения коледен банкет. Все пак трябва да бъдем безупречни. Ще вечеряме със своите колеги и началници. Първият туалет, който представяме на вашето внимание, е стилна черна рокля от сатен и тюл. Подчертаната елегантност при нея идва от дължината до коляното, както и стеснението в талията. Тази рокля създава известно удобство с това, че не е необходимо да търсите бижу към нея. В декотето й са пришити ефектни черни и златни камъни, което допълнително придава изисканост на дрехата. Много стил и клас са събрани в едно. За улеснение на вас, дами, и с второто ми предложение ще ви покажа как една рокля може напълно да изключи търсенето на бижу. Разликата при нея е, че с по-прибрано деколте, обшито с бледорозови манисти и сребристи камъни. Самата кройка тук е по-ефирна, което пък позволява да се прикрият някои недостатъци. Находчивият дизайнерски избор при този модел е в двата и пласта. Роклята е в бледорозово жерсе, покрито с прозрачен тюл, а бледорозовото и черното винаги са добра цветова комбинация. С тази рокля ще сте подчертано нежни в празничната нощ. Разбира се, имам предложение за по-дръзките дами. Тук цветът е и по-смел, изкрящо сиво, а материята полиестер. Декотето е по-дълбоко, V-образно, а талията е силно вталена. Кройката на този модел подчертава сексапилността в една жена, тъй като очертава перфектно извивките на нейното тяло. Елементите във всяка рокля са от изключителна важност. Един детайл може да направи туалета ефектен. При този модел това се получава с градена кожна катарама от лявата страна на талията. Към тази рокля може да си позволим и по-авангардно бижу, например черни обици във формата на кръст. С тази рокля непременно ще бъдете секси и дръзка в празничната вечер. Последното ми предложение е класическо – малка черна рокля. Всяка жена има поне по една такава в своя гардероб. За празничната вечер с колеги за вас избрах вариант с обшити паети, което й придава лъскав парти вид. Тази рокля с бюстие и може да бъде комбинирана с късо сако, както е в случая. Нейната дължина също е до коляното, както от бюста надолу е по-свободна. Подходящ към нея аксесуар според мен е диадема, обсипана с черни камъни. С подобна рокля гарантирано ще бъдете принцеса на вечерта. Не забравяйте, че изборът на туалет е изключително важен в празничната вечер. Ако се чувствате красива, стилна и секси във вашата рокля, то и настроението ви ще бъде на висота.